Изред всичко е в 7, аз съм Hero Shadow. Тук при мен е Сапчето, който е негър. В момента е 11:08 вечерта и беше късно още като беше 21 часа. И аз трябваше да легна да спа преди 17 часа и половина. И поне съм лошо момче и не слушам мама. Това беше изключително безмислено, хора. Не правете това от дома си. Точно. Че по-идиот ще ми прикажеш в момента. Какво да направят? Такъв е живота просто. Някои им дават да седят до 9:30, а други им дават до 9:41. Добре, че ако ми кажеш ти, че е жалко, е жалко. Виж, Хидроне, направи огради, сложи една е тука, една е тука и ей това до тука, до ей тука го направи със силото. И до ей тука. Да. Какъв свят бе? Много съм знам, ама това трябва да... Колко пръчки трябва да се направя? Милиарди, окей. Толкова, може би. 54 ми стигат, окей. Добре. Чай сега. Имам една идея и сега ще изпълня, защото съм пив. Така. Ти ми се буташ. Това прозвуча... Ти ми се буташ. Да, ти ми се буташ. Много трябва да си жалък. Да. Сега. Епично. Так му и аз направих така. Еми. Не, тука е. О, пак. Забив. Добре, сега тук. Окей, така значи епичен. Край, епичност. Добре, тук сме като в изолатора. I'm the Terminator. Браво. Добре, точно. Крашна ми. Точно тук ли трябва да направиш? Точно също пътечката ли трябва да направиш водата, бе? Знам как да направя водата нещо. Не. Знам как да направя водата. Между другото маче имаме Iron. И доколкото си спомням имаме Кол, който ти си взел, защото си жалък. Много лош човек съм, знам, но... Просто такъв е живот, човек. Къде го сложи този жалкия Кол? Да ни го сложи някой? Какви глупости направи, бе? Това бяха, това било огради, бе. И Сапчето прозря истината. Я направя още малко огради. Тук ли? Тук, да, тук. Забавен се. Сапчо. Сапчо. Ще се ожениш за мен. Да, с удоволствие. Кога ще е сватбата? Понеже е 11 и не знам колко. 23:11 и е много късно и говорим пълни глупости. Ето ти огради. Аз направих огради, си жалък. Да. Добре, си се бутал, бе! Овца! Ти си овца. Ти си овца. Ти си овца. Не е вярно. Ти си овца. Това е пълната истина. И аз трябваше да направя кофа, обаче забравих къде отивам. Защото съм жалък. И дами и господа, това така се прави кофа. Не знаете как се прави кофа? След как... И добре, дами и господа, така се прави кофа. Браво, браво, браво на мене, браво, браво, браво. Супер съм. О, никой не може да влезе от тука, човек. Не. Спокой. Ще направя като хората да изглежда. Напред Infinity Water Spring тука, човек. Вместо да се разкараш като първите олигофрени. Добре, къде да го направя този слой, но... Мале, казах, вместо да се разкарваш като първите олигофрени. Да, ти си грамотен. Нали, грамотен си? И защо си ми взел дървото? Не
за да го изкарда за огради. Не си мислил дървото, браво. Ти си пич. Разказвам с като първия оликофрен. Нещо другото. О, боже, боже. В смисъл, да, наистина тази идея не съм я копирала от никой за градинката. Измислих се сам по случайно се така. На И сърбско както гения. казах, нямам нищо против да ме копирате и не е задължително да го свързвате към къща, просто нямаше какво да направим. Нямаше какво да направим, само че си Но се измислил. разкара като първите олигофрени тук. Трябва още една кофа. Ще рейджна. Е, това е. Край, рейджна. Е, това е, край. Браво. Браво на мене. Сега още 3 такива. О, майко. Имаш още 2 реда, брат. Ще умра. О, чакай, че си гръзнах ябълка. Както казах, на здраве отново. Да, между другото, току-що си гръзнах ябълка. Храня се здравословно в 12 часа. А нищо, че преди 2 минути беше 11:10, обаче... Аз стям за семки. Къде? В гората. За семки. За семки. Ще вечерям. Ако правите като мене, сте много жалък. Трябва да сте много жалък. Да. Е, това е. Трябва да сте жалък. Това, което прави народа е грешно. Да. И ти си грешка на природата, обаче. Какво да направя? Оф, аз стям за семки, както казах. Къде отиваше? Сериозно ли отива за семки? Не. Отивам в гората за семена, защото ми трябва за градинката. Викаш семки, семето! Добре, народе. Ние сме ние, точно така. Тук майч... това замязана за приличане. Оф, Замязана. тази дума замязана ми влезе в речите, не мога да я изкарам. Вой, дай да извадим един чингел. Да ги извадим там. Добре, бати глупостите. Не, сериозно, това е бати просто тя. Добре, обаче това е веселото смисъл. Това е веселото на самата самота, бе. Абе, не бе, това е веселото. Ко казах? Събрах. Абе, аз съм нещо много зле тази вечер. Събрах 18 семки. Браво. Между другото е 11:16 вечерта, не сутринта. Да, Само за ваша информация. да. Те, че сте жалки. Браво. Точно така. Задължително, щом гледате това, значи сте пичове. Ако не го гледате, сте жалки. А това се цепи с кирка, само да ви кажа. Прасета. Браво. Браво на тях. Те са емелджи. Коля ги. Браво. Ау. Да! Между другото, някакво зомби прави някакви жалки опити да Те влезе. прасета уж трябва да са дебели, ама минават по тия дървета обаче. О, фак. Те са много... Крипари. 1 крипър, 2 крипър, 3 крипъра, помощ! Зомби, помощ! Зомби! Ще бия с брадата, зомби! Ще бия с кофата, ще бия! Гледай сега как ще го бия с кофата. Право би го с кофата. Гони ма крипъра, мамичката му! Само не го карай у нас. Къде си? Помощ! Ако ми кажеш къде си, ще ти помогна. Не можеш да ми помогнеш. Аз умирам. Защото пръднах. О, как си спардя, хора. О. Чакаме и ми замери са. През скайпа, брат. Да, това е жестоко. Фък. Не. Не. Тук ще опих крипа между. Браво. Ого, аз кога съм станал 5-то ниво, бе? Аз съм второ, защото съм жалък. Браво. Ще изпускаме на ябълка, ще ми късне. Това е грах. Не грах, а грях. Да. Чакай малко да има малко екшън в клипчетата. Това е грах. Добре. Бах ти граха. Фли. О, враче.
Между другото, кефилата моята идея за Може ли дърво? градинката. Да, имам едно. Що ти е? Не, сега компютър нещо. Едно. Мака му. Как ще не направим тази града? О, фак! Казах не това е... но това е много хубава идея. Да, това е добавката към моята градинка. Моята. Тоест, моята и неговата градинка е MLG. Едно. Яко се получава. Някакъв крипър тук сяпа. Виж го, не излиза навън. Ей! Той мене го... Един е смайл, другия е някакъв циганин. Ти сега гледай. Окей. О, фак. Супер. Мака му е. Опа, сложих вода, съжалявам. Мамата ти е. О, то се получи безкрайни сушика, тя сложи. What the fuck? Едно чупари, този бъгва е бати бъга. Аз съм за дърво. Браво. И за семки. Семки. На макев калка. Семки. Браво. Аз съм за семки. Браво, ти уби един паяк. Това е жестоко. Трябва да бъдеш горд с мен. Да. Между другото, кога почна клипа, е? В 11:20. Да, и 17. Да, сега и 19 праси. 11 и 20, то сега и 19. Нищо. Ориентирай се малко, няма да знам. То крипър ми гръмна под газа, е. Под путката, шо ми ти е гръмна? Не прикай такива глупости, хора. Малки деца, това е цензура. Фак! Помощ! Къде си? Му, едно съм ме спръщя в газа и ме изпърли. Трябва. Брат, според мене, ако някой ма докосне по газа от момичетата в нашия клас, това е признак на сексуална възбуденост. Всъщност Знаеш как ги дразня, нашите момичета постоянно се бавяме с тях. Буквално. Бават си. Да. Много хубаво. Това е образователно. Да, не, сериозно, говоря сериозно и някакво зомби ни е влязло в къща. Ко става пич? Ко става пич? Искаш брадва? Ето ти брадва. Нали искаш брадва, бе? Нали искаш брадва, бе? Да не искаш брадва, бе? Ето ти брадва, бе? Цигани. Аз съм като Тарзан. И се фърля. И те убиват. Това не трябва да е така. Така. Какво ме запаше, бе? Добре, тук не трябва да има блокче, бе. Тук не трябва да има блокче. Не там там трябва да има блокче, бе. Махай са, бе. Ете. Там има блокче. Не, бе, тук няма блокче, бе. Само ми хайбиш бразата, бе. О, боже. О май гад. Събди ми. Нова. И аз ще изчакам да ми крашне, готово крашна ми. И сега пак ще вляза. Браво. Супер. О, да, аз съм жалък. Не сме най-жалките хора на света, между другото. Само за инфо. Тук ли си вече? Гошко! Добре, значи на това половината ете, окей. О, точно си 66. Сменя езика, защото ма дразни това. Който дразни? Пиратския? Да, нищо не мога му разбера. Някакъв пират. Сериозно? Лъжиш ма. Ето. Мале човек, деде! О, да не повярваш! Да. О май гад, разгеле! Дай накрая ти. И сега някакъв крипър гърби. Шит. Браво. Браво, аз направих градинката. Как беше пиратски език между? Хири хо. Не той.
Кой? Пиратския. Жалък. Няма значение, аз съм на български малко. На редените камъни? Редените камъни. Малко редени камъни искаш? Не. Бати жалки език. Някакъв Федерлайн. А погледни ме в очите. И кажи, че ме обичаш. Остава жалък. Жалък. Си много жалък, бе. О, фак, так му ще да ги вземе той. Той сте е пуснал в водата някъде пак жалкия. Ей, жалък. Бе се оплаши, бе. Жалък. Погледни ме. Жалък. Гледам те в очите, бе, жалък. Жалкар. Да, мерика ме точно очите му, като четеш. Като четеш, то за тебе. Бе, пясък. Пясък да пие за дърва. Пясък за дърва. Пясък за стъкла. Хитро, между другото. Много хитро, пясък за дърва. Да, епично. Добре. Епично. Не, наистина. Доста хитро. Сега ако живея на 3 сърца под водата, ми кажете ура! Ура! Кур. Аз съм още оживява, чакай. Чакай, опрес. О, слава богу, че ми са махнат тъпия Smart Moving Mode. Защото от миналото оцеляване имах Smart Moving Mode и се бъгаш. Ай, готовен дърма, сега ще ги взема. Гледаш ли? Не. Да, щупим се лопата, естествено. Аре, имам 42 сант. Окей, така. Да, ако се намеря къде са ми печките, ще е хубаво, да. И ако ми кажеш къде си чакалил кола. Човек имахме 20 кол. Къде е? Ей! Просто кървата не си го видя. Да, забелязах аз като го сложи. Баш пък толкова скьоров не съм, аре аз не съм дядка на 82, бе. Да толкова си. Да, само не че изпека половина така, защото ще направим панели. Няма да правим стъкла. Добре, изглежда като някога много. Нищо. Аре, бе. Добре, между другото, доста готино се получи. Градинката има предвид и всичко останало. Чек, ние за 2 епизода се развихме повече, отколко сме се развивали в ония Survival миналия първи сезон. Пукат. Пукаме на кур. Опа, цензура. Нищо малки деца. Трябва да се учите с времето. Чичови хидрон шал и леля ви Сапчо. Добре. Да, че сме женили. Йо. Аз каза. Да. Ема ябълка, която ще изям. Логично. Ябълка, която Сапчо ще изяде. Логично. Имаш ли брадва? Имам на една плюмка живот. Защо ти? Дай ми я, моля те. Ще ми се съче половин час. Браво. Браво, кажете браво на леля ви Сапчо. Ела тук да си водичка, бе. Къде си мъжено, ма? Не знам. Чай, тъй. Сега. Ела, ето ти брат бе. Фърлих ти го, на. Трябва да се тъпча с нещо, защото ще умра. И аз съм те. Чай, имам малко ротен флеш. Епичния ротен флеш. На епичните Сапчо и... Да, естествено ние сме епични и сме жени. Ио. Защо ми цъкате мишката, бе? Депресирам са, бе. Трябваше ли да ме дадеш брата на... Аз какво ти казах, че е на една плюмка? Бе, аз какво ти казах за такива братви да не ми даваш? Нищо. Не е вярно. Добре, аз не съм супермен, тук да направих 1000 панела. Окей, добре, значи това беше от нас, защото клипа става прекалено дълъг и
до четвърти епизод, когато вече продължаваме да се развиваме по най-газарския начин. И имаме къща на семейство Флинстоун и продължаваме с строението на града. И до скоро!